Уважаеми дами и господа, мога да ви кажа покрай 42 числото 44, 90 и 19 за средно образование у Windows, пък съм един относно, добре се изразявам, за филма да имате нещо общо с мене, относно когато предполагам, че от Нью-Йорк ще направите филма за тях, общо, но в България няма как свидетеля, който пък бил от IT сектора, пък всички знаят, че е нормално, шумометърната вълна навсякъде е имало пресичане, засичане на някакви технически грешки в София, а аз съм свидетел за мнение, пък то машините как ще имат право на мнение, спрямо рикошетъчна вълна навсякъде, но естествено в Нью-Йорк могат да го направят този филм, или по-точно, ако имат желание, пък и музика, обаче музиката по-хубаво филма. Пък и констатацията, та въпросът ме, как така министър-председателя и президента не са го знали това нещо, че не съм единствен свидетел и отговора отдолу, догоре, през автомобилите, нагоре, винаги рикошетъчна вълна има с батериите, с телекомуникационните компании, навсякъде, но относно с мнението, спрямо поддръжката на жилищите сгради, спрямо както е построена сградата, не е нещо фрапантно, не е оскъпяване, нещо скъпо. Томсън какво прежа? Така. Всяко нещо, което съм казал с разговор, е законно. Плюс това, което го казах. Всичко добро. Има две разлики, обаче по-малко от 2 минути. Но относно, че имам два пръста, достатъчно още два. Но пък по-малко от 2 минути, мисля, че имам и пети пръст. Това е съвсем сериозно, защото не е майтап. Оправданието, щом е едно и също, значи разликата е излична.